Ало? Черен петък съм с... Добър вечер, Лилияна. Как е Лилияна? Пазарува ли си нещо от черния петък? Все още не съм. Коя ти е любимата марка? Нямам любима марка, може би за предпочитане Nike. Да. Добре, от българските марки? Нямам. Какъв стил дрехи носиш? По-спортни дрехи или по-елегантни? Спортно елегантно. И днеска следното предложение ми към теб е да си спечелиш нещо от Above the Rest. Изтегли си някой от нашите ваучерчета и можеш да спечелиш 10, 20 или 50 лева и от тук насетне Above the Rest да ти стане любимата българска марка. Това искам. Дами и господа, Лилияна тегли от нашата колело на късмета и какво изтегли? Нищо. Как нищо? 10 кинта изтегли. То няма такъв ваучер, дето не е нищо. Маската ще изкефи повече, ако е с дънки или ако е с клин. Клина си е друга. Как е настроението? Ефектно е. Прическата е шокобана. Топ. Мога да се още по-готин, ако се барниш с някоя дрежка от Above the Rest. Обаче преди да това да питам, чувал ли си някога за Above the Rest? Вече чух. Предположи какво е това. Нещо за дрехи сигурно. Точно така. Това е една от най-големите български марки за спортни дрехи. Залагаме на качеството, на удобството. Можеш да си изтеглиш един от нашите ваучери на стойност 10, 20 или 50 лева. Сега, хващам. Оп. 10 кинта, ева, ще ги използваш ли, братле? Със сигурност.